В резултат на повишилия се обем на съхранявани стоки, за да се предложи на своите клиенти и партньори по-голяма гъвкавост в обслужването и доставките на пратки, Орушпет откри нова и модерна логистична база в един от най-динамично развиващите се градове Стара Загора. Локацията на склада е в непосредствена близост до автомагистрала Тракия, което дава възможност за бързи доставки в страната и съседните държави. Казвам се Димитър Зотов. През 2012 година започнах работа като складов служител в Air Courier. Впоследствие бях преназначен на търговски сътрудник, а към момента съм ръководител база на Орушпет Стара Загора. Складовата база е разположена на площ от 8000 квадратни метра с обособени 4 самостоятелни склада. Най-новият склад е с обща площ от 3245 квадратни метра и е с капацитет от 7000 палетни места. Височината на конструкцията е 14 метра, което позволява оптимизация на пространството при съхранение. Сградата покрива и най-високите стандарти за съвременните и безопасни логистични бази. При проектирането и строителството са използвани съвременни строителни материали с повишени нива на безопасност и екологичност, които са част от гаранцията за качество при съхранение на стоките. Складовете са оборудвани с димни люкове, димна завеса и спринтлерна система за пожарогасене, което осигурява максимално безопасността на стоките. Основните дейности, които изпълняваме, са куриерски и спедиторски услуги, складова логистика и митническо представителство. Притежават удостоверение за съхранение и манипулация на хранителни продукти за хора и животни. На територията на логистичната база има и обществен временен склад под митнически контрол и е създадена възможност за обмитяване на колела. Сред водещите услуги, даващи конкурентно предимство и гъвкавост на фирмите в региона, са ежедневните групажни линии на Орушпет, осигуряващи транспорта и доставката на пратки от и до различни точки на страната и Европа. С увеличение броя на палетни места можем да поемем нови клиенти, а за настоящите сме създали условия, така че при увеличение на обема на складиране това да не създава затруднение. Складовете са лицензирани и отговарят на всички изисквания на директива Севесо 3. Екипът на база Стара Загора е с дългогодишен опит и вярвам, че можем да се справим с всякакви предизвикателства.